Добре дошли в най-студеното обитаемо място на Земята, Оймякон, разположено в Якутск, Русия. Това е място като никое друго, място, което наистина прекрачва границите на човешката издръжливост. Оцеляването тук не е просто дума, това е основата на ежедневния живот. Скушено в сърцето на Сибир, Оймякон не е просто обикновено село, то е свидетелство за устойчивостта на човечеството. Уверете се, че сте облечени в най-топлите си дрехи, за да изследвате този ледников пейзаж. Това не е място за хора със слаби сърца. Температурата може да изглежда плашеща за непосветените, но за местните това е просто още един ден в техния леден рай. Красотата на Оймякон се крие не само в екстремността му, но и във факта, че това е процъфтяваща общност от хора, които са избрали да нарекат това място свой дом. Ежедневният им живот е каталог от уникални адаптации и техники за оцеляване. Всичко от техните сгради до облеклото им е проектирано да издържа на екстремния студ. Едно пътуване до местния пазар ще ви остави изумени от разнообразието от налични съоръжения за студено време. Докато вървите по заснежените улици, няма как да не се очудите на хората, които са превърнали тази негостоприемна земя в свой дом. Пригответе се да изследвате това екстремно място, известно с безкомпромисния си студ, където средната годишна температура е около минус 50 градуса по Целзий. Това малко селце, разположено в сърцето на Сибир, стана известно с екстремните си климатични условия, като температурите често падат до минус 58 градуса по Фаренхайт. Жива общност процъфтява тук, въпреки суровата среда, преодолявайки предизвикателствата на природата с невероятна изобретателност и устойчивост. Жителите на Оймякон са разработили свои уникални методи за оцеляване в такъв суров климат. Всичко в техния начин на живот е пригодено да издържа на студа, от начина, по който изграждат домовете си, вида на храната, която консумират, до дрехите, които носят. Тези дрехи, често ръчно изработени, са изработени от елени и други местни материали, служещи като доказателство за находчивостта и адаптивността на тези изключително издръжливи хора. От техните обувки, известни като валенки, до подплатените им палта, вълнени шалове и дебели ръкавици без пръсти, тези ансамбли са едновременно стилни и функционални. Те разчитат и на местни ресурси за топлина и препитание, като използват въглища и близки гори за топлина. Диетата им се състои основно от месо от северни елени, риба и местни горски плодове, които им осигуряват необходимите хранителни вещества, за да издържат на студа. Замръзналите водопади на Оймякон, срутващи се в леден блясък, са гледка за гледане, създавайки илюзия, че въпреки че времето е спряно и запазено в каскадната кристална красота. Мразовитите шарки, които украсяват земята, са като произведения на изкуството върху платно, всяка уникална и очарователна, блещокаща под слабо осветеното зимно слънце. Тези вълнообразни планини, покрити със сняг, стоят като величествени и страховити стражи, образувайки спиращ дъха фон на замръзналата панорама. Планините се издигат поразително на фона на безкрайното небе, върховете им са окъпани в златистата светлина на зората, ярко напомняне за нашата собствена незначителност на фона на тяхната необятност. Тези устойчиви планини са доказателство за непреходната красота на суровия сибирски пейзаж. Широките хоризонти са гледка, която пленява, след и сняг, простиращи се докъдето стига погледът. Всеки ваш поглед сякаш предлага нова гледна точка към натръпчивата, ефирна красота на този пейзаж. Дълбоката тишина тук се нарушава само от скърцането на снега под краката или от далечен вой на вълк-единък. Хъпещият студ се просмуква в костите ви, но заедно с него се просмуква и суровата красота на тази земя. Тази сурова и дива природа образува уникални гледки и вдъхващи страхопочитание пейзажи, всеки от които допринася със собствените си нотки към величествената симфония, която е Оймякон. Ние сега навлезете по-дълбоко в живота на местните жители на Оймякон. В това най-студено населено място на земята те посрещат всеки ден с забележителна смелост и упоритост. Техните ежедневни процедури представляват уникални предизвикателства, като например използване на външни тоалетни при минусови температури и гарантиране, че превозните им средства могат да издържат на суровия климат.
Но тези препятствия само укрепват духа им. Те изграждат чувство за другърство и устойчивост в общността, като им помагат да издържат на най-тежките времена. Да живееш в Уймякон не е просто оцеляване, това е доказателство за тяхната богата култура и дълбока връзка с природата. Техните обичаи и традиции отразяват ритъма на естествения свят. Въпреки нескудите, те празнуват живота, демонстрирайки устойчивостта на човешкия дух. Тяхната адаптивност е забележителна, учат се да живеят в хармония с лютия студ, превръщайки го в предимство. Чрез споделени истории и традициите вливат в суровата си среда топлина, насърчавайки силно чувство за общност. Останете на линия, докато споделят прозрения за ежедневния живот, културни преживявания и уникалните предизвикателства, пред които са изправени в Уймякон.